Газпром взе решение да спре доставките за България и това без да сме взели официално решение за помощ за полза на Украйна. Какъв знак е това за нас? И ще успее ли правителството да защити енергийната ни сигурност? Знак е, че икономическата война ескалира и рискът за България се повишава във всичките измерения на този конфликт. Не случайно отдавна призовавам за внимателно и отговорно отношение на България към този конфликт, който влияе пряко и за живота, и за благосостоянието на българите, както тук, особено и на българите в Украина. Но излизат вече и редица разкрития, къде отива българското оръжие. И аз недоумявам как министърът на икономиката ще обясни на българите и на левите хора, които винаги са били срещу войните, че българското оръжие подхранва този конфликт. Що се отнася конкретно до газа, трябва да се отговорим бързо на няколко въпроса. По-точно правителството трябва да отговори. Защо само на България и на Полша се спира газа? Спира ли се на Австрия и Германия, да речем, те как плащат и как гарантират своята енергийна сигурност? Също така, резервиран ли е достатъчно капацитет за доставки от Гърция и от други страни? Защото ако не е резервиран, ние ще видим вече да загряват, както говорих преди време, посредници. Това означава, че да, навярно ще намерим алтернативни решения, но това ще изисква и време, и средства. Не е ли късно за и означава, решение? Явно е късно, и означава много по-високи цени и от тук нататък съответно и рискове за доставки. Вие някога настоявали ли сте, когато се строеше тръбата за Сърбия, да има други доставки? Многократно съм настоявал и многократно съм твърдял, че тези 3 милиарда, платени от нас, от нашия бюджет, не обслужват българският интерес. Те обслужват интереса на други държави, които безплатно транзитират газ през наша територия. А в това време ние не успяхме да гарантираме и да осигурим истинска диверсификация. Но това, което става с доставката на газа, ще бъде и истински тест за европейската солидарност. Ще помогне ли и как Европейският съюз на енергийно най-зависимата и енергийно най-бедната държава? Господин президент, заговори се за оставки в сектор енергетика, в сектор икономика. Вие виждате ли необходимост от такива с оглед на това, което очертахте като проблеми? Аз мисля, че правителството дължи категоричен отговор на гражданите, които му гласуваха доверие, чии интереси обслужват, техните или не чии други. И крайно време е правителството да даде ясни доказателства, че осъзнава и отстоява българският суверенитет и в своята политика се води от българският национален интерес. Господин президент, правителството вече няколко седмици не може да се разбере по горещия въпрос да окажем ли военна помощ на Украйна. Официално. Вашата позиция официално, вашата позиция с оглед и на това, което казахте, че министъра на икономиката дължи отговори. Още веднъж, категорично не на предоставянето на военна помощ за Украйна. Това означава стъпка към въвличането пряко на България в този конфликт. И виждаме, за съжаление, че призивите за мир, за прекратяване на конфликта, заглъхват. На тяхно място ескалира войнствената риторика. Ескалират вече призивите за победа. Но нека да сме наясно какво означава и самата победа, защото следите какво каза и Вацлав Хавел наскоро. Ако победата означава самоунищожение и икономическа ликвидация на Европа, то аз мисля, че ние стремително вървим в тази посока. Може правителството да работи в такава коалиция без никакъв консенсус? Последните два дни има директна и индиректна атака срещу България. Директна това, което се случи днес, а индиректна до някъде в изказването на външния министър на Русия, че не изключва Трета световна война и нашата страна като член на НАТО е въвлечена в това. Каква да бъде адекватната реакция на страна като България в такава изострена ситуация? България трябва да бъде част от усилията за мир, от усилията за възможно най-бързо прекратяване на този конфликт, защото вече не е ясно на всички. Удължаването на конфликта
ще има пагубни последици в много измерения. Тогава какво да е посланието на нашата делегация в Киев, които заминават днес? Суверенната българска позиция се изработва в София, а не в Киев. И аз мисля, че няма нужда от едно такова посещение. Вярно, парламента подкрепя да дадем военна помощ на Украина. Вие сега толкова категорично го заявявате, че сте против, но постигането на консенсус не е ли заплата за България на парламент? Нека чуем дебатите в парламент. Аз категорично имам своето отношение по въпрос. Каква е оценката ви за инициативата на премиера за даряване на заплати за оръжие за Украина? Според мен политици, които губят чувствителност за проблемите на своя народ, не могат да помогнат и на други народи. Аз съм дарявал свои заплати последния път за бедстващите пенсионери от Видинско в началото на пандемията COVID-19. Дарявам редовно по инициативата Българската Коледа за забравените от българското здравеопазване деца, за български църкви, за българската култура. И призовавам българските политици, преди да спасяват света, да погледнат и към хилядите бедстващи българи. Казвате, че няма нужда.